едни нещица от една чорбичка. Това е чесън. Това е маринован чесън, оцет от маринован чесън, но това е чорбата. Чорбата е от тия другите планетни. Агнешки кръченца. Слагай черен пипер, моето. Адашче. Това е агнешко кръче чорба. Пача. На турски вика тайляк. Слагаме черен пипер. Слагаме лютия пиперко, чакаме и тук съм направена телешка супичка домашна пак. На тия чорба. Си имам гости, чакайте ни да умреме с тази рекийка домашна. Аре да здраве, маме. За хората, които знаят какво да ядат. Каза ли го? Каза ли го? Така. Телешка супичка и уникалната ми чорба от агнешки кръченца. В България такива не можеш да намерите, не заради друго, понеже българина е мързелив. Това е факт и няма кой да ги чисти. Но в турците и гърците тая мързеливост липсва. На много места в Гърция може да намерите такива агнешки кръчета и в цяла Турция може да се намерят агнешки